по списък от 240, регистрирани 191. Има кворум. Колеги, да ви прочета. Откриваме заседанието. Заповядайте. Камбанен звън. Това, което се случи тази нощ, беше един фарс. Това нямаше нищо общо с парламентаризъм. Това беше една подигравка, в която всички маски паднаха, чиято единствена цел беше една – да се подмени вота на българските граждани. Това беше нападение срещу демокрацията. До тук с улесняването на гласуването. С как по-лесно хората да дадат своя глас. До тук с загрижеността за висока избирателна активност, колеги. Вчера ви казахме, бдете, сега е моментът. И покушението срещу демокрацията се случи. Премахване на район Чужбина. Вдигане на прага на нужните заявления за откриване на секции. И това няма да навреди и на добре смазания модел в Турция с удобно извозване с автобуси на фирми от обръчите на ДПС избиратели. Това ще е атака срещу българските граждани, прогонени от вашето управление да търсят един по-добър живот в Европа. След 15 часа битка в комисията, хартиената мафия мина през изборния кодекс, за да премахне Обществения съвет към ЦИК, да премахне район Чужбина, за да премахне на практика машинното гласуване. Не си правете илюзии. Вече нищо не гарантира вашия вот. Машините няма да пазят никакви данни. Те са превърнати в принтери на бюлетини. Печатат бюлетината и после ГЕРБ и ДПС броят. Премахвайки неудобните бюлетини, толкова колкото са им необходими, толкова, че да излезе сметката. Защото те са измислили тази схема. Старите партии, партиите от статуквото, към които от вчера официално се завърна и Българската социалистическа партия. Уважаеми български граждани, тази битка, тя не приключи тази нощ. Нито ще приключи при гласуването тук в зала. Тя ще продължи и по улиците, защото няма български гражданин, който да приеме тази гавра. Благодаря.